Мистер Лъв Росър беше, дето се вика, най-обикновен човек, с други думи, двунога форма на животна въглеродна основа, произлязла от маймуната. По-конкретно той беше 40 годишен, дебел, неогледан и работеше в местната община. Колкото и да е странно, макар и самият той да не го знаеше по бащина линия, бе пряк потомък на Чингис хан. А безчетните поколения и смешения на раси от тогава до сега, те бяха преплели гените му, че не притежаваше никакви присъщи за монголоидната раса черти. От могъщия си праотец мистер Лъв Росър бе наследил само почертано дебелия тумбак и склонността да носи малки кожени шапки. В никакъв случай не бе велик войн. Всъщност той бе един неспокоен и измъчен човек. А днес бе особено неспокоен и измъчен, защото срещаше сериозни трудности при изпълнението на служебните си задължения. Те изискваха от него до края на деня да има грижата къщата на Артър Дент да бъде съборена.